В далечното южно кралство Окирия тук-що е предотвратен кървав опит за държавен преврат. Младият принц на Окирия е готов да седне на престола, но брат му Алвиян настоява, че преди това трябва да се направи още нещо. Нещо, за което историята след това ще трябва да замълчи. Четири отчаяни убийци, всеки със собствената тайна, която крие сцената на всичко. Една самоубийствена мисия, която ще ги преведе през Алкирия – такава каквато никога не сме я виждали и отвъд границите на познатото. А залогът е тронът на Окирия. Богдан Русев създава богато нюансирана и завладяваща история, в която опасностите дебнат от всякъде, а героите са многопластови и битката за властта е жестока. Кървав и напрегнат, тронът на Окирия е всичко, което почитателите на мрачното фентази могат да искат от една история.